Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите за ОМГ и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. И най-важната новина! Вече сме април месец и продължаваме с стримовете. Днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието и ще играем GTA 5 Roleplay и може би ще правим шегички на хората за 1 април. Така че очаквам ви на стрима, а сега приятно гледане! Кабой, мап! Искаш да, да направим? Аре, стига, супер, вотвах тебе, чакай! Айде да направим тук гърлослан къп. Майната му. Айде да направим това къпхет. Айде къпхет ще направим. Не знам какво е това. Е това виж, това е супер лесно и ще го спечелим. Само че ще го направим с краката. Давай, почваме му краката. Аз почвам обувките. Има краката. Само че... Опа, стой. Аз ги започвам. Три блока. Не, всъщност, три май са много. А твърде добре, раздалечено го направи. Еми искаш тентър, нали? Добре, айде, айде, така. И сега какво? Ето тъй. Го правиш? Ето, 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 направи. Си го почнал. Не, не съм го почнал обратно, давай. До тука да съм в бутушите. Защото съм в бутуши. Така, нагоре с бяло, а така, снежно бяло. До тук, не, е до тук, по-ниско, по-ниско. След добре, което чакай. Червено за панталон. Чай бе, не го свързай, това му е панталон. Панталон? Да. Ма не, риж само крака и глава. Стой. Виж черното, моля те. Чакай, какво да видя? Виж черното на какво? Ма тук не го стивай толкова срано. Ей, тук ще го слем. А само почваме панталона ли? Да, това му е панталона. Ето така. Окей. Okay. Сега черно. За черното вече ще използваме... Дай вълна, моля. Вълна, вълна по-добре. Така. На какво правим в момента? Тялото му правим в момента. До тук, не по-нагоре. Така. Тялото му е черно. Това не му е... Да, тялото му е черно, да. Тук ръката. Васе. О, защо използваш въглища отново, бе, брат? Защо? Защото ми изглежда като вълна. Ама кликни просто! По-нагоре аз трябва вече, да го аз го бях избрал преди тебе и ги бях по... Мале... Не, а каква е тази глупост въобще? Кво е къпхет? Не знаеш какво е къпхет? И къде да знам какво е? Ими да си гледал. Ми не, оригинално не е така. Чакай, ама трябва да е един блок само, един блок. Един блок. Стой, напри му ръцете, аз да се погрижа за главата му, защото главата е най-важна. Но аз ръцете не знам какви са му дори. Така. Моля, как ще го направя това бе, човек? Я да видим сега, дали ще направим главата като хората. На нашия къпхет. Опа. Така, имаме център. Не, това трябва да го вдигна по-нагоре. Тъй. Как върви при теб? Имаме 3 минути. Главата му трябва да е по-голяма обаче. Усмивката му е твърде малка. Така, да увеличим с по един блок. Опа. Добре. Не ми харесва как ги правя. Кам. И остана да му направим очите и отгоре сламката върху края на чашата.
А вътре с какво ще я запълним? Ти с как ще ги запълваш? Добре, сега ще измислим. Кажи нещо сладко, което изглежда вкусно. Чакай. Ще го запълня с зелено. Не. По-скоро синьо за вода. И от тук му правим сламката. Ето така. Опаля. Да, това ти му бе. Това отстрани трябва да се вдигне. Да се, това отстратително, което направи. Чакай. Опа. Опа. Ами... Горе-долу. Цветовете не са точни, защото играта не ни ги предоставя. Защото са ги забранили. Да правя клан. Нямаш време, 10 секунди. На. Добре. Цветовете наистина не са тези, които трябва да са. Така. Тук имаме чайно парти. Едното като гледаме бабка, другото е... Я не знам какво. Две чаши. Топли. С лава. И ендърмени. Защо? Е, това тук е много яко. Тук имаме чаша, цвете. Защо? А тук някой просто се изплюл върху нещата. Според мен тези се бяха скарали. Само да ти кажа, главата му е твърде ви. Но очите са му твърде на ниско. Не са му. Това какво е? Ето някой го познава, написа в чата Cuphead. Просто чаша. Хората правят твърдо обикновени неща, затова исках да го направим него. 7 минути си изгубени в правенето на квадрат. Крипър чаша, добре става. Това е... Е, това е много яко. Чаша с крави. Вау. Вау. Колко оригинално. А това пък какво е? Не знам. Чаша с вода. Дори не е запълнена като хората. И втори сме? Да бе, това спечели друг път. Чашата Крипър спечели. Еми, каквото такова. Аз ти казах, че много хора ще разбират идеята ни. Ун, флаг, слон, тикет. Тенис. Слон. Пиксел слон. Не, пиксел луна. Пиксел луна. Ти ма умен ли си? Добре, пиксел слон. Да, извади ми само цветовете на слона. Е, извади си ги, аз почвам да правя... Знаеш какво ще направя розово слон, че майна. Не, всъщност няма смисъл да, слон, да слагам. Защо го купаеш? Не го купай. Да, знам. Защо розов слон? Това ще прилича на прасе. Ще е супер як. Добре, дай ми направим един. Айде. Дай ми ти цветовете. Добре. Чакай, почвам от бивните. Че... Аз ще го направя... От бивните ще... Искаш ли да направим мани от ледена епоха? Това не е слон, това е мамут. Е същото! Всички ще почнат да ти казват that's not the elephant. That's not elephant. Това бивните ли трябва само? Само едната бивна, добре няма да се виж. А само да те питам, защо я почваш бивната по средата на картата, като бивната средата е най-предната, брат? Ти тъп ли си? Говориш в момента. Това надолу ли трябва да сочи? Да. Еми така кажи, откъде да те знам. Ти как си го направил? Къде са на картата, бе? Ти сляп ли си или си тъп? Айде прави. Много по-големи уши, по-големи уши. Чакай, аз дори не съм му почвал ушите, това му е главата. Е, баси главата.
Слушайте се му, чакай, аз ще му направя шут. Краката не знам как ще му направим. Охо, ти колко голям го направи. Само ухото, голям се скуши. Чай са. То по-скоро ще прилича това на заек, отколкото на слон. Е, нищо, заешки слон, пак му спече. По-добра идея имам, стой. Това може да ти хареса, може да не ти хареса. Не знам какво ще стане, ама запълвай, защото нямаме време. А така... Я, виж краката. Единия му крак. Не, той трябва да е много по-надолу. Ей, тука чак някъде трябва да му е крака. Кафявото ми избяга. Направо чудно. Ще го направи толкова голям крака, малко го си... Какво? Мишото си трябва да е... Не, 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 добре, добре. Така е добре. Ей, това нещо трябва да обаче да му е тук другия крак. Правя му опашката аз. Окей. То ще му е малка опашката. Сега някой ще я направя един мега готин слон и... Не разчитай на мене да запълвам, дава ти да запълваш. Това правя, стои. Така. Тука това не ме кефи обаче. Айде запълвай му дебелината там. Чакай, ще сложим и друго сиво. Искам да му сложа шарки. Ей така. Няколко шарки. Хубота направи ли му? Ай, но няма хубот. Ти го направи мармот, брат. Е, са гледай коста. В главата не, не ми хареса много. Как да му направя хубота хуба? Ми откъде да знам? Що питаш мен? Вича хубота как? Чакай. Помогни тука малко. Ага, ама хубота да не типа. Брат, ти вземи погледни малко, не бързай тук. Е, какво да не бързам, то нямаме време. Така. А, хубот е идеален, ама ще бъде по-хубав, ако направим ето така. Чакай. Очертай му очите, ще ярно също. Ако направим ето така. Виж какво ще кажеш. Е, съм ще кажа. Добре, супер е. Така... Направи му бял фон отзад или отдолу или някакъв... Бял? Чакай. Имам по-добра идея, спрей. Готово. Така. Това какво е? Това му е за седно заден крак, гледаш.
И какво така в нищото, ти нормален ли си? Не бе, седно го е сгънал отзада и не... Не, хората няма да го разбират, хората няма да го разбират. Разбира, че го... Брат, перфектно изглеждаше. Моля те, спри да правиш всичко ужасно. Добре, айде да видим колко от хората ще го разберат. Ще го разберат. Виж го колко е добре. Малко ме съмнява. Защо го направи намръщен, ако не е тайна? Защото иначе влизаш в остатък в окото. Ми трябваше да я свалиш по-надолу просто. Кога ще да успея? Другото, което е това отпред рокчето, трябваше му е по-голямо. Ти, ти брат си го направил... Слоновете нямат вече мишче. Какво няма слоновете? Слоновете се раждат безбивни. Ама хората ги знаят с големи. Кой ги знае с големи, бе? Еми, ще видиш. До тук дори няма, да, прав си, не изчезва. Да, с бивни няма вече. Ей, той я има. Да, и това е от преди 60 000 години слон. И то ще спечели. Това е куче. Това не е нищо. Три кучета. Бас. Това от тия сладките, ама не става. Майко! Това защо хубота му е с тумор, ако не е тайна. А, още един пиксел арт слон. Къде виждаш бивни? Никъде. Той няма, но това прича на мишка повече. Oh. Куче? Куче и котка! Виж другото, виж това сивото. Аз получих увреждане. Вече загубих представа как изглеждат слоновете след тези постройки. Това дори няма слон тук. Вау! Няма да игра повече тази игра. Буквално за 9 точки сме четвърти, а това нещо спечели, това нещо спечели само заради ушите и не, заради отпред. Само заради размера си. Не, не, само заради ушите и заради отпред хубота. Нямаше дори очи по дяволите точно. Днес нямахме нито едно първо място, но пък постройките станаха доста добри. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!